Девето от Дубай, часове преди края на тази годишното първенство в Формула 1. С вашите въпроси отново се връщаме към онова, което се случва в спорта, не само в последния световен шампионат, но изобщо като негово развитие. Въпросите са на Веселин Кирев в тази част от въпросите и отговорите, които правим и са свързани отново с задвижващите системи и с тяхната цена. Питаме Веселин Кирев каква е била цената на двигателите V10 през 2005 година, която е трябва да издържа, доколкото си спомня, по две състезания, колко струваха двигателите V8 миналата година и как изобщо, нали, да търсим връзка и по някакъв начин отново обяснение за това защо се наложи голямата промяна на моторите във формулата и колко струва тя на отборите. Значи, със сигурност не може точна калкулация да бъде направена колко струва един двигател, за да се участва с него в подобен тип изобщо автомобилни състезания. Преди много години Cosworth, които бяха обаче външен производител, продаваха на отборите, които използваха техните мотори, двигатели за около 450 000 долара на сезон. Двигатели приблизително поне 10 на година. Така че това беше цената преди много години. В годините, за които става дума използването на моторите V10, тогава вече автомобилните производители влагаха огромни ресурси, за да развиват тези двигатели и голямата част от тях бяха свързани с отбори, така че отборите не плащаха за тях, за да можем да направим следващата съпоставка. Примерно аз няма да забравя, Мерцедес имаха по 10 двигатели. Тогава нямаше още ограничението за използване на двигатели в състезателен уикенд. Аз лично съм бил, примерно във Франция, бяхме на едно състезание, гости на Макларан и вътре имахме възможност да влезем и в бокса, и в самия камион с двигателите на Мерцедес. 10 чисто нови мотора имаха на кола. Всеки един от тях струваше приблизително, вероятно, поне 1 милион, така че това беше само за едно състезание. Но колко струва цялата развойна дейност по тези мотори? Изобщо колко Мерцедес бяха употребили тогава, също е трудно да се калкулира. Спомням си, че Хонда, например, даваха към 200 милиона на година. Значи, ако се разделят тези пари на броя на двигателите, които са произведени и все пак те работеха с 2-3 отбора, не повече, това са били приблизителните суми. Миналата година с V8 малките отбори, които нямат пряка връзка с производителите на двигатели, плащаха между 12, 13 до 15 милиона евро. Докато в момента плащат 30, 35, 40 милиона. Тъй че разликата е много голяма. Двойно са се увеличили минимум двигателите като стойност за отборите, но самата цена, която те имат и производството, което са стрували много трудно, също могат да се калкулират. И следващия въпрос е, не е ли по-лесно наистина да се премахнат големите тирове, които пренасят моторхомите, вместо да се търсят подобни ограничения именно в областта на двигателите. Да, със сигурност това е решение, защото фантастичните моторхоми, които носят отборите в Европа, се пренасят с 8-10 тира и в крайна сметка те също струват страшно много пари. Но формулата е достигнала до такъв етап на своето развитие, че няма как вече според мен нещата да се върнат назад. Що се отнася до двигателите, пак връщайки се на основната тема, двигателите за мен като промяна действително бяха изключително позитивно нещо случило се в формулата, защото Формула 1 стана отново връх на технологиите в най-важната част от автомобилостроенето, в хибридните системи. Но сега цената, начина на
на разпределение на приходите всъщност е големия проблем на спорта. Не е самата стойност, не е цената на мотор хомите. Проблемът е в това, че от 2 милиарда, които спорта генерира като приходи от телевизионни права, от билети, от правата, които организаторите плащат на бърни, за да организират състезанията, пък те си взимат парите от билетите, всички тези пари са към 2 милиарда. От тях огромната част отиват в CVC Capital, което е инвестиционен фонд, компания, която не връща нито един долар обратно за развитието на спорта, за маркетинга му, за всичко останало. Просто те спечелиха 9 милиарда само за няколко години, след като станаха собственици на приблизително една трета от акциите. Отборите взимат вече доста повече пари, отколкото на времето, но те пак не са достатъчни за това да всички да се развиват с еднакво добро темпо и да получават добри приходи, с които силите да са много по-равни. Самото разпределение между първите и последните също е съвършено несправедливо и различно от това, което се случва в повечето други спортове. Аз мисля, че сме говорили в Италия, например, всички отбори, които играят в серия А, футболни отбори, взимат абсолютно едни и същи пари от телевизионните права, за които се продава шампионата. В Щатите е така, с NBA пък най-слабите отбори избират първи и младите играчи. Много варианти има, за да се изравнат силите. Във формулата това не се случва и според мен. Там е големия проблем. Не е в самото харчене на пари. Пари във Формула 1 винаги са се харчили и ще продължат да се харчат. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси, след като шампионата тази година приключи.